години или 4 или колко сезона вече ние гледаме все Big Brother. Айде сега, ако може да гледаме VIP Sisters, т.е. VIP сестри. Ами това е един и същи модел вече, ние същи хора, които няма какво да ти кажат. Ти беше режисьор, какво ще да направиш? Ако бях режисьор, ще аз си избера други актьори. Не които да позират, не които да се представят за велики и за особени. Естествени, обаче хора по-интелигентни, с чувство за хумор и да имат биография. Тия хора нямат биография. Какво ще ми кажат? Не е интересно това, което те са преживяли. Скучно ми е. Не ми е забавно. Аз искам тук да дойдат в Big Brother да говорят хора, които имат свои интересни истории, сензационни, скандални, поучителни, но във всички случаи занимателни. И хора, които говорят все пак един по-приличен и по-нормален български език. Не казвам, че тук трябва да се говорят само афоризми и мъдрости. Да. Не твърда, че тук само философи някакви тървени трябва да приказват. А Андрей Славаков беше за 2 седмици. Но ние подценяваме зрителската аудитория. Аз имам много зрители и от селата, хора без образование, но ме харесват и ме гледат непрекъснато, защото не им говоря като дървен философ, академично и усукано и увъртяно, а им говоря достъпно. Аз говоря на народен език. Искам да видя такива хора в Big Brother вече. Интелигентни, умни, дълбоки, мислещи, но които може да говорят на един естествен, жив и народен, достъпен за всички езици. Искам да те попитам сега, т.е. направо си те питам. Дай да пуснем ни реклами и да продължим, че разговорът с теб ще е много интересен и дълъг. Ама тия реклами вече бяха 1000 реклами. Реклами Ама в България, драги зрители, момент. В България, в нашите телевизии, рекламите са повече, отколкото предавания. Ти сам каза, че това е политика. 70 на 100 предавания и новини и само 20-30 на 100 предавания. Ами извиняй, хората не искат реклами, искат да гледат предавания. Ами не е ли в рейтингови предавания да има реклами? Моля? Като телевизионер така с опит, не е ли в предавания, които имат рейтинг, да има повече реклами? Има реклами, да. Е ли редно? Реклами. Значи сме добре. Парите се дават от богаташите, да. Еми тогава реклами. Ама на този свят. Момент.